Да, бе, човек, някакъв се обадил в Хеи и ми затвориха ресторанта. Оплашил се бил. Горкичкото. Мани, какво ти разправям? Чакай, сега с малко ще звънна. Само ти ми липсваше. Натам ли си, младеж? Къде натам? Да ме качиш и мене, ако нещо. Аре, качвай се. Какво носиш? Домашна ракийка съм си взел малко. Днес имаме годишнина в клуба на пенсионера. Ако пусна малко музика, проблем ли ще е? Каква музика? Аз не обичам чужда музика. Па и нагъл на всичкото отгоре. Откъде я знам, може да псуват майка ми. На колко години е майка ти? О, жива е, на 96 е. Не се притеснявай, тази група е по-млада, няма как да познава майка ти.